Сънувам, че ме изпитват по математика и постоянно съм на тестове и нищо не знам. Банкерката. Сладкарят от страната на сънищата. Феята на сдобряването. Големия вълшебник. Кучето Ралф. Феята на радостните игри. Майката на Тони. Тони от България. Феята на блестящите идеи. Феята на зъбките. Библио. Текаря. Исках да стана космонавт. Астрофизик. Първо балерина, после актриса. Дизайнер. Много исках да продавам книги по улиците. Ами фея балерина. Принцеса. Световна шампионка по спортна гимнастика. Актриса или лекар? Археолог. Всяко едно нещо, което виждах по телевизора. Умна и даваща надежди на хората. Филми. Най-често сънувам поляни пълни с цветя и тичам в тях и се покривам с цветен прашец. Не сънувам, за съжаление. Че съм световна балерина, световно известна балерина. Че летя. Кошмари, свързани с театър, как трябва да изляза на сцената, не знам какво трябва да правя на сцената, забравила съм текста, а те ме бутат и казват, хайде като отидеш, ще се сечиш. Чудеса и да намирам разни неща. Сънувам, но не помня сънищата си, за съжаление, може и да е за добро. Най-различни неща сънувам. Ябълки. Син. Бледо розово. Синия. Червения. Син. Небесно-синия. Цветът на непрогледния мрак. Синьо. Сивия. Синият? Синьо. За мен всички цветове са сънени, аз сънувам само в цветно и винаги сънувам червено, зелено, синьо, бяло, черно, жълто, така че цветовете на дъгата са моите сънени цветове.